Ето оръжието, което съм подготвил, за ако имах ми късмета да ловуваме, за първия ден на дивата свина. Това е автомат с бързомер. Да, прикладът е мое производство. Бих се похвалил с него. С нетърпение го очаквах, не само аз, ами цялата дружинка, близки съседни и така нататък. За мен това е непонятно как е възможно да се случи на 10 км да няма лов, на 11 да има. Геноцид е силна дума, но това е една голяма дискриминация за едно от най-старите професии на човечеството – ловът. Нямам думи, не мога да намеря думи, както се вижда, така тръпна от очаквания тази несправедливост да се реши и да може всички да излезем справедливо и да ловуваме дива свиня по нашите райони, където сме вкарали труд, където сме чистили посик, където сме хранили и така нататък. Не знам поради каква причина се е случило това, но аз съм сигурен, че има експерти, които ще си поправят грешката и ще открием и лова, подобаващ с всички наши колеги от цяла България. Сини каза, сини. Сини. Ма излагай, сини. Сини. Еч! Преди мило! Лодка бързо. А, ток с любовила, ток с любовила. Лодка, сини, сини. Сини каза, сини. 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 Пушките виждат, да? Айде, сини, сини! Как минава един лов? Каква е емоцията? Емоцията е ден преди това и ако има слука, три дена след това. Най-малко. Ами много е приятно. Значи няма как да обясня на хората, които не ловуват. Нали? Това е много тънка и специална професия. Много е специално, не мога да намеря думи, но в никакъв случай не трябва да бъде забранен лова. Какво правят тези дружинки, където ловището имаме на 11 км, на 12, на 13 или на 500 метра? Това е една голяма несправедливост, която съм сигурен, че рано или късно тук до лов, до два, ще се нормализира и ще имаме възможност да ловуваме всички. Почистил съм си оръжие, очистили сме просеки, захранвали сме за дива свиня. Естествено, че се готвим. За нас това е един период от годината, който го чакаме с нетърпение. Разбира се, след Коледа и такива рождени дни. Ловът е над всичко останало професионално. Сини, сини, обратно, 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 сини, обратно, сини, сини, сини. Усмихни се. Ето като усмихни се. Усмихни се. Усмихни се на камерата. Виж какво хубаво, батко. Имам по-специална пушка, която ще я извадя специално за свински лов с бързомер, който е също за свински лов. Дивата свиня може да се лова с всяка една пушка, но колкото повече навлизаме в самата материя на лова, толкова повече искаме да имаме слука и толкова повече даваме от себе си. Дали, нарезното оръжие е друг вид оръжие, което имах честа тази година да изкарам курса. Иначе за гладкоцевното съм си направил пушка, която е с бързомер, където се стреля с подкалибрени бренекета, с пълен шок и ефектът така до 100-105 метра е добър. Така че ние живеем с лова. Живеем с лова. Съгласен съм, трябва да има мерки, трябва да има помещения, където да се обработва, трябва да има оградени места, където иска, трябва да има плоча, трябва да има... Съгласен съм, това на 100% трябва да бъде. Но не може да дискриминираме едните ловци от другите заради необяснуема идея. Нали? Тя дори не е и обоснована. 10 ми на 11 км също прасе. Няма ли да отиде? Питам вас. Но това е друга тема, както и оградите за дива свиня, но да не влизаме в полемики. Отначало много така се борих със самата душа, със самия себе си, дали е грях да се убиват животни. И докато не достигнах до извода, който ми даде душевен мир. Сега на вас ще ви задам въпрос. Кое е по-грешно? Да вземем малко маничи прасенци, да го гледаме в кочната, да го кръстим, да му очистим зъбките, да го гоше, всяка сутрин да му даваме храна, зоб, да му даваме любов и когато дойде велики
великия хубав християнски празник Коледа и да съберем цялата ни рода, всичките, да го заколим брутално това животинче в кочената, което преди това щем ли щем го измъчваме с въжета, с брадви и така нататък, и да кажем на детето си, което е на масата: яш ме, яш! Какво да иде? Вчерашната любов, където го е чесало? Или когато си ловец и му дадем шанса на това животно да не го обстреляме, шанса да се развие, когато го храним, когато се грижим с ваксини, когато има нужда, сол и така нататък. Място! Място! Артемира, място! Арте! Ето ли беше бъртел? Няма, има ли хора, тя толкова обича хора? Да. И едно време много трудно говорим. 16-17 век.